Теория за лудия. Има такъв термин в международните отношения. С него се обозначава предварително премислено поведение на държавен ръководител, който излучва крайни объркващи публични послания, които целят да стреснат врагове и съперници, през създаването на впечатление за непредсказуемост. В модерната ни история теория за лудия се свързва с американския президент Никсън, но тя е доста по-стара и датира от 16 век и думите на Макиавели, че понякога в политиката е много мъдро да симулираш лудост. Ако пренесем тази теория към заявките и действията на Доналд Тръмп, особено в предизборната му кампания, възниква въпросът дали не ставаме свидетели именно на тази стара тактика, в която на думи имаме крайности, но в реалността коренно различна стратегия. Дами и господа, за връщането на Доналд Тръмп в Белия дом, първото подобно след цели 120 години, ни казва, че покупателната способност и нейната загуба в едно общество винаги е тема номер едно. Тема на темите, а всичко останало остава на втори план. Думите на политическия стратег Джеймс Карвил, икономиката глупако, които се превръщат в слоган на цялата успешна кампания на Клинтън през 92-а, описват по перфектен начин Америка през изминалите 4 години. Човек, в чийто джоб бъркаш, много по-лесно се ядосва и гневи. Това е максима, дори по-старо от думите на Макиавели и теорията за лудия в международните отношения. Но не трябва да бързаме с заключенията. За Украйна изборът на Тръмп може да се окаже добра новина. С оглед на фаталното забавяне на военната помощ през последните 12 месеца, Украйна се превърна в заложник на предизборната кампания на демократите. Източна Европа също. През изминалата година Съединените щати сякаш се оттеглиха от ролята си на държава, която подкрепи усилията на съюзниците си да се борят с корупцията, с олигархичните модели, впили се толкова силно в целия регион. Европейският съюз е нещо много хубаво, каза ни Тръмп на един от последните си митинги, но не купува достатъчно американски коли, нито селскостопанска продукция. Дали това ще продължи? Не, не, не и не. Край на цитата. Само това кратко изречение е достатъчно да си дадем сметка, че към Европа идва различен, може би по-студен вятър. Не случайно германското правителство полетя надолу 24 часа след изборите в Съединените щати. Германия е на прага на рецесия. Автомобилната индустрия, гръбнакът на германската икономика, която се равнява на 610 милиарда евро, само автомобилната индустрия се равнява на толкова, загуби голяма част от китайския си пазар. Нещо повече, китайските автомобили настъпват към Европа като голямата врата, по ирония, е именно Германия. В тази променена среда, в часовете след победата на Тръмп в България, наблюдавахме нещо като реалитито бягство към победата. От партийните централи в София заваляха поздравителни писма към Тръмп. Но българските политици трябва да разберат, че декларативното самообявяване тип «Аз съм евроатлантик» вече не е актуално. Тази дума се разпада на съставните си части. Или си евро, или си атлантик. Защото има реална опасност еврото да бъде застрашено от атлантика по икономическа линия. Европа е тази, която трябва да се събуди и сама да поеме отговорността за отбраната, сигурността, дори неефективната си борба с корупцията в страните членки. Ако това не се случи, на континента ще започнат икономически процеси, които неизменно имат потенциала да изтрият настоящия политически елит и да го изпратят в историята. Както за миг се случи с самопровъзгласяването «Аз съм евроатлантик». От тук нататък това ще е голямата тема – Европа и засилването на разговора за Европа. Защото светът е толкова малък и толкова свързан, че именно процесите, случващи се далеч от тук, ще определят до голяма степен ветровете, които ще задухат и у нас. При наличието на перфектна буря, политическа нестабилност и финансово разклащане, има голяма вероятност за начало на непредсказуеми социални процеси и в България. Защото лудостта е едно, но икономиката, приятелю, това вече е друго нещо. Вие сте с 120 минути. Аз съм Светослав Иванов. Добре дошли.